община Русе са били получени сигнали за две паднали дървета. Едно от тях създаде проблеми при отстраняването му от пътното платно. По-сериозни щети е имало в квартал Здравец, където металната козирка е паднала върху близко стоящият автомобил. Повреди е електропреносната мрежа, а също така и оградата на къщата, която е от другата страна на улицата. Големината на дървото беше такава, че не позволи да бъде премахнато веднага. Трябваше необходимата техника и хора. Поражения е имало и по улица Борисова, където част от строителните ограждения са били съборени. Сигналите се получават по принцип през телефон 112. Имаме директна връзка, т.е. изнесено работно място на този телефон в дежурната стая на общината, така че се получават много бързо сигналите, които се подават от гражданите. Други сигнали, освен тези трите, не са били подавани. Информация и сигнали за пострадали хора няма, а пътищата не са били затваряни. За щастие няма пострадали граждани след бурния вятър в Добрич. Нанесени са леки материални щети върху няколко автомобила и оградата на Център за обществена подкрепа по улица Георги Бенковски в града. Част от дърво се е изтоварило с нощи в двора на Центъра за обществена подкрепа, в който Български червен кръст подпомага деца в риск. 15 на куп. Ако беше това дърво паднало върху тях, сами си представяте за какво говоря. Слава Богу, че това е през нощта, когато имаше силен вятър, а не през дена. Всъщност проблемът според ръководството на центъра е от години. Дърветата са много стари, а корените им са подкопани или изцяло отрязани от ВИК при авариите, които отстраняват, защото под тях минава тръбопровод. Се води един разговор за тия дървета от години насам, че трябва да бъдат отрязани, защото те от само себе си вече падат. Както винаги, общината няма пари за тая работа, изглежда, защото примерно 10 човека тук режат едно дървче. От общинското предприятие Устойчиви дейности и проекти съобщиха, че до момента са се отзовали на 3 сигнала за паднали дървета. В един от случаите са нанесени материални щети по автомобили на паркинг в Авиограда.